твоята рецепта за успех? За успеха няма рецепта. Или, ако има такава, основните съставки ще са труд и постоянство и най-вече любов към това, което прави. Здравейте, Death Tower! Ние се намираме в, както виждате, барлогите на София Райдърс, заедно с Асен Цеков, който е млад лекар за 2018 година, както и моторист. Както знаете, Death Tower организира заедно с Подари инициативата, която е в помощ на деца с онкохематологични заболявания. Здравей, Асен, благодаря. Здравей, аз благодаря. Защо се включваш в инициативата? Какви са твоите мотиви? Защото винаги, когато едни стойностни хора застанат зад една добра идея, винаги се получава нещо красиво. Супер, ти как се запали по моторите? Какъв е първият път, когато беше успешно да се качиш на мотор? Аз съм запален от много малък по моторите още. Прадядо ми имаше мотор, както се казва. Може би на 12 години се качих за първи път на мотор и така и се влюбих в тях и станаха начин на живота. А когато си в движение, хората дали се съобразяват с пътя, какво е твоето наблюдение за мотористите и спрямо другите участници в движението? Мотористите, тъй като сме най-уязвимите на пътя, съответно се съобразяваме най-много с другите участници в движението, тъй като нас ни пази само една екипировка, която е върху нас. Другите участници, доколкото могат, се съобразяват. А какво ще би казал, какви съвети би дал на участниците от твоя отбор в Подари Драйв, да можеш да се обърнеш към камерата, да им кажеш какво ще им кажеш, как ще ги мотивираш? Трябва да дадат най-доброто от себе си, за да може да постигнем целта, която сме решили да постигнем. Добре, а как искаш да те препознават хората като човек, който организира благотворителни дейности, като лекар, като моторист, като част от София Райдърс? Какво е твоето лице? Моето лице, искам да ме разпознават като добър човек. Другото вече както решат. А с коя е инициативата, с която ти се занимаваш, освен с Подари? Аз съм основател и инициатор на благотворителната идея на Софийски мотористи да дарим усмивка, която помага на деца в неравностойно положение, както и на хора, към които живота е бил суров по един или друг начин. Как върви при вас? Какво организирате? Някакви състезания ли? Не, директно организираме посещения на домове за медико-социални грижи или за социални грижи в цялата страна и им носиме това, което им е необходимо. Никога финансово директно, винаги според нуждите. Дрехи, храна, уреди, каквото е необходимо. Да. Благодарим ти много, че се включваш в нашата инициатива с Подари Death Tower, правя с Подари Драйв. Както знаете, можете все още да се включите за Death Tower.